Американска търговска верига, специализирана в предлагането на дрехи за едри жени, дебютира на седмицата на модата в Нью-Йорк. Колекцията Пролет-лято 2018 година е изцяло създадена за така наречените плюс-сайз жени или по-едри дами. Общо 40 модела представиха туалетите на публиката. Като бях малка, исках да съм модел, но не виждах някой, който да изглежда като мен. Затова си помислих, че трябва да отслабна или да стана по-висока. Дизайнерката на колекцията Елизабет Муньос заяви, че модната индустрия трябва да спре да игнорира факта, че над 60% от жените в Съединените щати са с наднормено тегло. Тази колекция е създадена да се представят различните страни на момичетата, за смесицата между нежна и женствена визия и онази по-предизвикателна линия. Характерно за дефилето беше съчетанието на контрастиращи цветове, вталени кожени якета, деним и високи токчета. Колекцията е силно повлияна от актуалната през последните години бухемска мода. Good for you and your savoir faire.